Топ 5 интересни факта за Софийското метро, които няма нужда да знаете. А, и само да кажа, че това е вече 18-то подред видео, в което обяснявам за транспорта в България и искам да ви благодаря за подкрепата ви. Номер 1. Както знаете, на някои от станциите преди няколко години смениха таблата за кога ще дойде метрото с телевизори. Но знаете ли, че първият такъв телевизор не е инсталиран на Сердика или на Люлин, а на станция Витоша още през 2016. Номер 2. Нали има тъмнозелени русичи, но те са два вида, без горна линия и с горна линия. Тези без горна линия са 6 на брой, но тези с горна зелена линия са само 3, което ги прави най-редките влакове за срещане, като номерните са 4 на брой. Номер 3. Линия 3 не е метролиния, макар че на картите и табелите пише, че е. Тя може да се каже, че е light rail, заради късите разстояния на станциите. Номер 4. Квартал Младост прави рекорд за най-много станции на метрото. Общо 5. Бизнес парк. Академик Александър Теодоров Балан, Александър Малинов, Младост 1 и Младост 3. Но този рекорд скоро ще бъде разбит от Люлин с изненадващите 6 станции, Западен парк, Люлин, Сливница, новостроящата се станция Модерно предградие и разширението до околовръстното, включващо 2 станции. Номер 5. Станция Софийска Света гора е единствената станция, в която трябва да си купиш втори билет, за да отидеш на другия перон. И с това видеото свърши. Довиждане!